Стриите са проблем, който се появява при много хора при определени фази от живота. Те възникват, когато кожата губи еластичността си и здравината й намалява. Това може да стане, например, при отслабване, при нарастване на мускулната маса или по време на бременност. За да противодействаме на този проблем, разработихме възстановяващ лосион срещу стрии, който съдържа нашето Magic Power Duo от гел от алоe вера и ферментирал гел от алоe вера и действа в дълбочина срещу стриите, за намаляване на пигментацията и значително намаляване на обема им. Ефикасността на продукта, разбира се, зависи от това колко стари са стриите. При младите червеникави стрии на около 6 месеца се постигат особено добри резултати от употребата на лосиона. Но дори и при стари стрии на повече от 5 години, в изследване показахме, че и в този случай настъпва подобрение. Препоръчваме лосионът да се нанася проактивно върху познатите проблемни зони, за да се избегне появата на стрии. Продуктът е дерматологично потвърден и сертифициран от Института Дерматест като много добър.